Няма по-красива страна от България. Няма. Значи имаше кадри в Алпите, където там си бяха напалили огън, пиеха вино и си говориха дядо Мики Манолович, прекрасен актьор. Мики и Карло Любек, вече голям. Нали? Да, това е по пътя на обратно от Германия към България, с колелото. И виждаш красотата, която е заснета, Алпи, скали имали, това карат с тандема, нали? Да. Но има един кадър, който е за мен е убийствен кадър и незабравим. В момента, в който той е в Розовата долина. Кадъра, където той кара с едно колело и върви към Карлово, познат до болка път, където се вижда един билборд на Ники Урумов, който ще става нещо се явява за избори, и отсреща е Балкана. И има дъга. Няма по-красива гледка от тая. Няма. Ти Алпи, Малпи, всеки такива глупости. Нали? Какви Гърции, какви 5 лева? Под-Балканския път. Това е под-Балканския път, е райско място. Хората го отбягват сега заради магистралата.